Започваме втори ден от това да бъдем по-добри от вчера. Вчера ядахме здравословно, тренирахме, прекарахме време с Бог. Днес съм станал 6 часа, току-що си приключих моето лично време с Бог. Сега отиваме на фитнес и днес ще правим кардио. Включвам се оттам. Първите 10 минути изминаха. И напътя се към 20. 20 минути пътекно и може би 20 стъпала после. Първо и така. По-добра традиция на себе си. В момента съм на 27 минути. Най-тежко ще бъде кардиото, но продължаваме. Приключваме колелото. 40 минути, 40 минути. Това продължава. Приключихме с кардиото. Това е нашата закуска след тренировка. Второто ни хранене за днес. Барчи. Това е едно от любимите ми и тази вода. Ден втори, откакто започнахме 30-дневното ни предизвикателство. Това да подобряваме себе си всеки ден. Имаме да четем за днес общо 7 страници. Започваме с книгата "Умножавай потенциала, който Бог е заложил в теб". Да се прави. Това е основното ни хранене. Телешко, извара и ориз с пили.